посещение на Хайредин, уважаеми господин кмет, уважаема госпожо председател на Общинския съвет, уважаеми жители и гости на Хайредин. Днес е велик ден за Хайредин. Защо? Защото пред вас е автора и повода за тази изложба Митко Цуров, наш приятел, който всички го познаваме и го наричаме по този начин. И аз специално го попитах как да го презентирам. Той пожела да бъде Митко Цуров. Така се подписва под картината си. И второ, за първ път в историята на Хайредин се организира в тази импровизирана галерия изложба на един местен, самороден талант, какъвто е Митко Цуров. Чест е за мен да представя неговото творчество, което обхваща периода от 1965 година до настоящия момент. Той не е завършил специализирано художествено училище, но е завършил строителен техникум по архитектура и една латинска сентенция казва следното в Legio Artis. Той прави всичко под този наслов. Legio Artis, по правилата на изкуството. Вие сами се убеждавате в неговото творчество, което извира от темите и ежедневието на хората в Хайредин. Пак подчертавам, за мен е изключителна чест, а за всички нас също трябва да бъде така, защото той участва в много регионални изложби в Враца, където с 5 от картините е печелил призови места. Аз съм бил свидетел на тези изложби в Плевен, в Видин, в Москва. Ние трябва да се гордеем с това, че имаме такъв човек, който привидно изглежда смутен, вглъбен, но дълбоко в себе си има емоционален заряд, чийто резултат са неговите картини. Трябва да му благодарим и пожелавам от мое име, от ваше име дълголетие и творчески успех.